3 години съм в Левски. Никой гостуващ отбор не е бил ощетен по такъв начин, какъвто бехме днеска ние. Спестим първото по време червен картон, второто по време на Даниел Димов, абсолютно заслужен червен картон. Удар без топка, слака, кръв има на всеки. Не от пръсти, по принцип мисля, че от бутоните, да. Тук може да се прав, но Левски не върви. Чия е вината? Треньорите, играчите, няма ли колектива в отбора? Какъв е проблема? Ти като капитан. Трябва да кажеш. Да, аз мисля, че през първото по време ние не стояхме толкова лошо на терена, имахме собствените положение. Не успяхме да реализираме, но пак ви казвам, може би тия странични фактори не повлияват на нас. След като стана 2-0 за Ботев, тогава имаше фалове за нас. Това преди това нямаше. Но не трябва да кажа, че подава оставка. Ти какво мислиш, че е по-добре да се има някаква промяна или да няма? Вече доста промени станаха в Левски. Аз съм тръгвал в Левски на доста промени и футболисти, и треньори, така че мисля, че не съм аз човек да го коментирам това нещо. Трябва да се обърнете на по-високо ниво. Това, че бяха отстранени Мариан Христов и Христо Йолов, по-скоро положително или отрицателно бе, защото виждаме, че резултатите не се оправиха напротив. Защо не се оправи, явно не са добре нещата, не виждате. Просто не може да победим. Няма се. Ние сме изпълнители все пак. Не носим най-голямата вина. Падане за купата, първенството зле нещата, за 100 годишната не изглеждат много добре. Срам. Страшно. Искам да го